Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Ark Survival Evolved The Scorched Earth. Хора ще се стараят да има възможно най-често клипове на тази игра, защото новото DLC е брутално. Както виждате, пише, че съм умрял, това е защото нарочно исках само да видя как ще върват графиките и да, те наистина вървят доста добре. Имам предвид, че играта не забива или тем подобни глупости. Да, понякога може да дропва FPS, но това не е проблем. Графиките са на Medium, някои на High, има даже и на Epic, така че мисля, че ще ви хареса графиката. Герот ми е Shadow, ще се спелна ето тук и да започваме. Гледах малко клипчета, за да видя за какво точно става дума, за да не съм като неандерталец, но често казано наистина мога да бъда като неандерталец. Спалвам се тук, понеже видях, че наблизо има вода. Ау, на там е адска жега, ето там, виждате ги тези скали, дето са нагоре. Там, хора, има вода, а сега е време да се запътиме и натам. Добре, точно зад нас обаче виждам някакви простоти. О! Какво е това? Жербола? Какво? Какво си ти, маник? Какъв си сладък? Успахме го! Аз тям наркоберита! Фаст! Къде мога да взема наркоберита? Не, мале. Няма наркоберита. Край. Изпускаме си джерболата. Или там как се казва. Наркоберита! Сериозно ли няма да имам наркоберита? А, наркоберита. Още в самото начало си опитомявам динозавърче. И то някакво много мъничко и сладичко. Опа, това не трябваше да го ям. Така. Само не знам. Би трябва да се храни с такова. Но ще видиме. Дигнах левел! Така, веднага дигаме фортитюда. Лърваме това, това и вече нямаме точки. Супер. Така. Е, маник. Какво ще кажа, капнеш от тия глупости? Амо! Добре, това не беше добра идея. Много клати този у нас. Трябва да му падне още доста храната. Трябва, че преди това да разсъбереме наркоберите и други глупости. Добре, хора, ще се върнем, когато го опитомиме. Готови сме, храната му е почти на нулата. Време е да го нахраняме това по наше приятелче. И... така... само не знам кои са ти любимите, така че... ще успеш да се темнеш, нали? Мале, наполовината е. Да, трябва да успееме. Давай! Между другото ще го кръсим на един човек, на който обещах, и готово! Джербола, или както ти е името там. Яко! Така... така, ето сега как ще го кръста. Надявам се, опа, да гледаш този клип. Обещах ти и... а! Мога да си го кача на рамото! Опа, как мога да се обърна? Аут, не. Как се обръщаше, бе? Хора, забравих как да се об... как се обръщаше наобратно? Искам да се обърна за... а! Аха! Кво е яко! Как мога да хода настрани? Не знам как мога да ходя, но... чакайте. Просто и така ще направя. Да стана срещу слънцето. Аааа! Кво е яко! И с моите червени очи, мале, като някой дяволист ми, то е едно някакво такова червено. Плюс че, хора, докато го носите, то ви дава бонус weight, поне така мисля. Или...
Не знам за това животно ли се отнасяше, но знам, че за някой, който се носеше, ти дава уж бонус уейт. Пък колко дава, не знам. Добре! Трябва да вдигнем левелчета, така че... Опа! Това си го носиме сега, значи трябва ни флинт... Преди това, значи трябва да си направим ето това. Вуд ни трябва. Тук може ли да преспа тази вечер? Кво е това? Нямам идея какво е това място. Но аз трябва да се запъца ето към тия там камъни, дето са на цар лъв. Понеже там знам, че има... Holy shit! Това е от игра... What the fuck? Това е от играта. Изкара ми я къла. Така. Си взема това тука. Трябва ми 3G10. Ще блъскаме дървета с ръце. Лево лъпнах! Найс! Fortitude ще дигнем още. Ще лърнеме дрехите, защото виждам, че става студено. И ето това копие ще ни трябва. Така. Нека си направим дрехи първо. Така, всичко е под контрол. Може малко да намаля експирейта, за да не вдигаме толкова бързо. Принципно той пък ми е най-малкият проблем, така че... Ще го намалим. О, още едно женско. Вода! О май гад, yes. Значи тук има вода. Супер. Това тук е готино място да се насели, но това там е още по-яко. Така че предпочитам натам да се запътя. Така, да си сложим дръжките. Това е на нас, нали? Окей, my friends, мен си. А така. Сега да сложим това тук. Да крафтаме спира. И хетчета. Така, за спира ми трябва флинт и лут. Предполагам флинт ще взема от тук. Ето така. А лут от дървото с юмруци. Даваме някакви сапове. Повече треч ми дава. Това е лошо. Да, това е лошо. Добре, on the fight's up. Мога си направя такова, мога си направя campfire, мога си направя торч, супер. Значи с това ще вземе и дърво, аз не знах, че мога да го крафна. Така. Вече имаме и торч, имаме и спир, имаме и campfire. Имаме всичко необходимо за оцеляването ни през нощта, за през нощта, но проблема е, че в момента нямаме убежище. Храната започва да ни пада. Взимаме и сент. Дигнах и левел. Така, сега мисля, че съвсем спокойно мога да си направя... О, не, затова ми трябва хайт. Дори мога да си направя шапката и да си сложа сафари скинчето. Да изглеждаме като батки. Ето така. Вече съм същинска батка. Тук обаче замръзвам. Скоро като гледам... Няма да е много скоро, ще стане ден. Преди това обаче да хапнеме, защото нататък може би няма да видим храна. Жалко, че нямам левела. О-оу. Тук ако падна, дали няма да се разплёкам. Трябва ме на храна скоро. Вода имам, като по чудо. Но храна ми трябва. Да убиеме някакъв малък динозавър. Ох, този не е много малък. Ако берите храна. Така, ядем колкото можем. Там виждам обаче, че има
Знаете ли какво? Аз се върна там, дето бях до водата. Там изглежда по-безопасно. Колко още? Ого, много ми остава до дигане на левел. Пренатоварих се. Станах много тежък, което не ми харесва. А аз нямам в себе си почти нищо, освен много камъни, които за момента мисля, че няма да ми трябва. Предпочитам да събирам дърво. Така. Проблема е, че и тази храна, която ям, а именно беритата, хранят изключително малко. И в момента... фак, умирам от студ. Така. Време е да се стоплим мъничко. Преди да продължим. Това тук храни ли? Да, ще храни. Храни, трънки храни. Кръвта започва да ми се възвръща. Чекайте малко бе. Това. Трябва ме наронова с водата. Искам там да се заселя. О май гаш. О, добре, точно на време го намерих. Точно на време. Супер. Сега не мога да си крафтна кемпфайера. Трябва ми трич, стоун. Защо взимам пясък с това, бе? Така. Време да си направим кемпфайер. А, стоун още ли, бе? Майко, чувам някакви боболечки. Знам, брат, аз се умирам от студ. Базикам се обаче. А! Джербова! Също с това, ако го хвърлиме, ще е май най-добре. Как се хвърляше, бе? Как се хвърляше тази простотия, бе? Аз дясно копче, добре. Да, но това не ме топли. Ооо. Кръвта пада изключително бързо. Това не е никак хубаво. Имаме ли поинтс? Имаме 0 обаче. Еми, ще започваме с основните неща, хора, само че следващия път. До тук мисля да приключим с този епизод. Надявам се играта да ви харесала и като цяло полеца да ви хареса. Ако е така, моля да харесате клипа, за да видите възможно най-скоро следващия клип. И да оставите в един коментар с мнение за самото DLC. И така, до тук ще приключвам и бай-бай! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.